Комисията е проверила 1470 заведения по Северното Черноморие и издала 95 акта за нарушения. По Южното проверките са 1330, а нарушенията 110. Най-често проверяващите са се натъквали на несъответствие между съдържание и етикет при спиртните напитки. Самото заведение, което предлага определена спиртна напитка, я разрежда, можем да го кажем съвсем буквално, тъй като алкохолният градус на иззетата проба от отворена бутилка е много по-нисък от този в запечатаната бутилка, който съответства на изискванията на закона. Една от проверките е довела и до затварянето на заведение в Слънчев бряг. Тъй като когато наш екип пожела да извърши проверка и да изземе проби от алкохола, заведението беше затворено преди да имаме възможност да го посетим, но след известно време и с, разбира се, някои по-специфични тактически приеми, ние успяхме да влезем в това заведение и всъщност установихме, че то е некатегоризирано изобщо да предоставя такива услуги, в резултат на което беше и наложена мярка затварянето му. До края на сезона потребителите по Черноморието ще могат да подават сигнали за нередности във временните приемни на комисията. Такива приемни има в по-големите курорти.